Аз бях за 10 минути готова. Аз научавам, че булката в момента я оправя. Аз не съм била на кмети, те му оправиха там. И аз не знам как да оправя. Оправиха ли това? Предложението за промени булката я оправя, кой я оправя. Те, айде да минаваме на сериозно, че изгласете съм много наред. Пак ще оправя. Не, а тук малко в страните сложи в кишето. Виж младоженика. Уважаеми младоженци, скъпи колеги, глупости няма. Вие сте един от най-хубавите дни във вашия живот, специално на вас, които сте решили да сключите граждански брак и да предприемете една от най-важните стъпки в живота си. Брака е нещо, което не всеки може да се реши, не всеки може в своя живот да го направи така, както трябва, да вървите целия живот нормално. Така както сте се намерили, така както сте се обикнали, да започнаваме така, да вървите до своя край, когато вече Всевишния може да реши нещата по друг начин. Но до тогава наистина да има много обич, много уважение и най-вече страшно разбирателство помежду ви. На базата на тези документи, които подадахте и толкова злобно давахте с така ги оправят по записания на медицинските свидетелства, които сте дали, предстои да ви дадете отговорите като на длъжностно лице, като кмет на населеното място. Дали сте съгласни да сключите граждански брак? Това ще попитам, да, съгласни ли си да сключиш граждански брак с да а и не си да пиша? Да, ясно. Да, изходи. Но аз си тръгваме, мълчи. Тя мълча, ай сходи. Да, бе. Чак сега. Така, Веселия, ти съгласен ли си да сключиш граждански брак с да се обръща? Мисля си добре. Има и други вънка. Оле? Да. Силно бе? Да. Той е знал балежа от всекъде още. Вас няма да ме питат нещо. Аз казвам да. Щата е хубаво. Да. Да. На базата на отговорите искам сега да положите и подписите. Съгласна ли си да приемеш